Нощта беше гъста и тиха, а улиците на града почти празни. Само далечен лампов стържащ звук пронизваше мрака, отразявайки се на мокрия паваж. По старата уличка, скрита между разрушени сгради, се движеше фигура, която сякаш не принадлежеше на света около себе си. Никой не я забелязваше, освен че сенките около нея се извиваха и следваха всяко нейно движение. В ръката й блестеше малък предмет, стара ключалка с необичайно гравиран знак, която трепереше под светлината на лампата. Тя спря до изоставена сграда, чийто вход беше оставен отворен. И за момент сякаш се вслуша в мълчанието. Вътре миризмата на прах и забравено време сякаш я посрещна. Стъпките й бяха тихи, но сякаш ехо се разля из пустите коридори. На стената се появиха странни символи, които пулсираха с тъмна светлина, сякаш реагираха на присъствието й. Ключалката започна да излъчва слаб метален звук и внезапно някаква врата, която никога преди не беше съществувала, се материализира пред нея. Тя вдиша дълбоко и дръзко я отвори. Вътре нямаше нищо, освен огледало. Но когато погледна отражението си, то не беше нейното. Лицето в огледалото се усмихваше, докато очите му светиха с червен блясък. Тя отвори устни да извика, но звукът се изгуби в мрака. Сякаш някой отнемаше гласовете на всички, които прекрачиха тази врата. И в този момент, точно когато си помисли, че е изгубена, сенките се сгъстиха и я обгърнаха. Тя усети, че е извън времето, извън света. Огледалото се изпълни със светлина, която погълна всичко. И след това тишина. На следващата сутрин улицата беше празна. Никой не видя нищо, освен трептяща сянка на стара ключалка, оставена на паважа.